Китай наложи строги правила за инфлуенсърите. Създателите на съдържание в Китай трябва да имат официално потвърдени академични или професионални квалификации, за да дават съвети по теми като медицина, финанси и право. И това не е само проектозакон. Новите правила вече са в сила и всички трябва да се съобразяват с тях. За да рекламират даден крем за кожа дори, инфлуенсърите трябва да представят дипломи, професионални лицензии или други удостоверения, доказващи експертността им по дерматология. Китайските социални мрежи като Douyin, което е техният TikTok, Weibo и Bilibili, което пък е нещо като YouTube, вече са задължени да проверяват тези данни. Нарушителите ще бъдат изправени и пред сериозни санкции. Или временно ще спират акаунтите им, или директно ще ги банват. Могат да бъдат и глобявани с до 100 000 юана, което се равнява на около 14 000 долара. Въпросът е, вие подкрепяте ли тази инициатива на Китай? Според властите, целта на мерките е ограничаването на дезинформация и повишаване на качеството на съдържанието. Този закон ще засегне най-вече ето тези хиляди млади момичета, които излизат всяка вечер да стримват по всякакви теми. Те се нареждат по мостове и улици, за да предизвикат умиление у хората, които ги гледат и да им изпращат пари. Тези, които нямат подобен външен вид, си стримват от вкъщи и изглеждат така. Ето го лицето без филтър и ето го сега. Вие си правете сметката на какво да вярвате.